Здравейте, аз съм Шарлок Екс и както виждате днес играме GTA 5 Snipers vs. Super. Играме сами, понеже така се налага. Искам да си извиня за вчера, че нямаше стрим, понеже интернета ми умря за близо 2 часа. Но си извинявам за което. Днес ще се реванширам, като ще направя стрима по-дълъг. Може да дойдете от 19.00 започваме. Ще продължим някъде до 10 и нещо. Така че отново ще има хорор играта, за която така, нали, ви говорех, която ще бъде спешъл изненада. И така, за жалост няма да бъде субстрим, понеже ще трябва да не бъде, просто ще се наложи, за което извинявам. Но какво да се прави, така ви било описано. И на мен е много гадно, защото по този начин много ме затрудняват. Аз сега нямаше да снимам, ако бях стримвал, ама леле боже, пребих се веднага. Така, подобно нещо сме играли и... Брат, какво правиш, бе, брат? То спадна. О, аз го убих! Как го убих аз, бе? Аз дори не съм го докоснал. Добре. Аз ги убивам така с поглед. Тука трудното е, че рампичката е някаква много мъничка, някаква... Виждате, цялото е някакво събрано. Това е копипейст на онова оригиналното, но какво да се прави? Ей, ако бях надал... Ако не бях дал гъста, просто бях горе 100%. Айде, бро, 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 бро. Не, бро! Мале, ако ме беше бутнал, мале, ако ме беше бутнал. Не, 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 не! Как так? Дава да ми гума! Това сега ще се... Добре, бутнаха го май във въздух и сега би трябвало да умре. Я да видим. И така, хора, започваме втори раунд. Първия го спечелих, бе така малко трудничко, понеже... този, който беше горе с снайпера, взе, че си взе кола и стана малко сложно, защото може да спечели единствено заради времето, но така стана, че загубиха, какво да се прави. Тук обаче е много хард в момента, понеже няма къде да се измъкна реално. Трябва да гръмна някой. Леле боже, леле боже, ти оттам ще скочат. А той го целих в тиквата! И не умря! Животно такова! Така, то трябва да бъде някъде долу, то трябва да бъде някъде долу. Не! Добре, жив съм! Стига, бе! Добре, хора, започваме с трети раунд, втория го загубихме за жалост и така сега. Какво ще направим? Ще разбереме. Нищо не се знае, защото... Дано не стане като предния фейл, гумата ми да остане във въздуха, да дам газ и това да не ще да потегли чудо. За тази работа сега просто даме пълна газ, ще скачаме, няма да спираме горе на платформата, защото виждате какво става. Така, брат, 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 идвам за тебе, идвам, усещаш ли ме? Никой не убих. Някой май се хвърча, о да, убил съм някой. Еми, rest in peace, my friend. Айде сега за още един, айде за още един! Не! Охо, някой си полетя хубавко. Аз уцелих ли? Пак ли бъгнах, бе! Аха, аха, той е път! Бай бай, my friends! Дабъл килчето, айде! Бай бай! И добре, хора, вече водиме, мисля, че... Колко е, кой раунд е той, бе? Водиме с... 3 на 1 или 2 на 1? Чакай, бе. Вече се обърках, не знам. Все тая ние си продължаваме. Така... Всякъде за застана. Кои са по-опасните, бе? Той го уцелих, обаче не умря! Леле, тука стана... Манджа с грозде. Оцели го, човек! А хора, кръвта му се! Не, мърди се от тука! Не, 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 това бати късмета, това бати късмета, това бати късмета. Как ще презареждам? Добре, пак го оцелих и пак... Леле! Не ще бати късмета, вада са. Мен какво стана? Гумата ли ти изпуках?
Или сега ще му отперат, нали? Нали? Сега ще умра, нали? Нали? О! Оцелях! Поставе! Леле, тука пълна катастрофа. Така, то са някъде долу. Е, айде де! Не, не, не трябва да се отмества от тука! Ооо, това беше мати! Хора, ааа, лига ти ми потеха направо, ужас! Брат, обърни се! Чакам те! Ах ти! Добре, rest in peace! Не, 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 не! Добре, добре, добре! Така. О боже, о боже, о боже. Така, то сега трябва да го чакам от тука. Нещо несполучливо го цепнах. И пак го цех, обаче не умря. Прозорчето. Мен, няма да му убиеш, няма да му убиеш, няма да му убиеш. Прете каквото искате. Това е бати лека. Леле! Как шак мазло да се фърля? Видяхте ли? Поръбчето. Мале, останах. Последния. Това ще е епик, ако успя да ги убия, да ама... Мале, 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 мале. Това малко не ми се вярва да стане. Ръмне! С главата надолу. Ау! Това беше брутално. Време е за пети раунд. Добре, предния го загубихме, бях останал последен и накрая ме смазаха. Просто те скочиха 1000 човека едновременно и ми казаха: брат, ставаш на кайма. И така. Сега обаче аз тях ще ги направя на кайма. Те какво си мислят, а? Какво си мислите вие, бе? Мисля, че не мога да ви направя на кайма ли? Е, брат, ти са... Сериозно ли? Значи, хора, време да си отмъстиме за това преди малко, дето ми направиха. Сега направо ще го разцепа. С тия очила, дето имам, включвам X-ray-а и директно в черепа му пръскам така през всички части на главата да му мине. През ушите да му излезе куршума. Така, мен, само да те видя тука. Охо, там си. А така бе! Отмъщение! Хо-хо-хо! Аз какво казах? Каза ли нещо? Правя го! А така, той го раз... Чекнаха направо... Ох, те с как се бутат мазничко и те не знаят какво правят. Така, чакаме обръщането ти с нетърпение. Обърни се. Шалоу, бягай. Брат, защо? Време е за седми решаващ раунд, понеже загубихме много мизерно предишния. Аз умрях като пълен дебил, защото забравих, че колата седи до мене. И само се чу. Ти, айде, rest in peace, просто, my friend. Стънтаре. Мен. Върви пред мен. Не ще да умирам като преди като... Е, брат, ти къде се заби, бе? Не! Някой се самоби, браво. Сега ще ти изцепа, бе, брат! Изцепят ли те? Не. Ама, what the fuck, защо? Двама се самоубиха. Абе. Professional players, какво да ви кажа.
Оооо! Той е направо му разбих канчето. Често казано, така леко с бронята в муцунката, как го отпрах. Златен си, май френд. Добре, горе съм. Не, колко съм малумен! Защо? Пак по този тъп начин го направих, бе. Защо, бе? За малко се бях чул. И браво, мен! Спечелихме easy peasy 7 раунда, така беше малко напечено през цялото време. Хубаво, че не заложихме, защото може да си изгуба парите, но все пак 22 000 в кеш. Много добре, 92 ранг, хайп! Така! Сега да видим класирането. Моя скитарта е една от 5, ама дали ще бъде most valuable player, сега ще видим. Айде, my friend, да видим. Значи, този раунд съм на първо място с един кил, мале, жесток съм, така да видим сега обаче цялостното класиране, понеже той пич под мене направи бая килчета, така че може би ще бъде пред мен и да видим. 3, 2, 1. С един кил съм пред него, хайпа! 7 кила, той е с 6. Да ходят ваш бързичко този клип, не забравяйте, че тази вечер започваме от 19.30, 19.00. Грешка, съжалявам. 19.00. Линк към Twitch канала ми в официалното и Боричак с мен. Ще си видим следващия клип. Бай-бай!